изцяло с наши сили, с наши 4 невероятни актриси, ние подарихме на варненската публика и на България Поразените. Шества в цяла България този спектакъл. По един неповторим начин той запознава младото поколение, средното поколение, зрялото поколение на нашата страна с една скрита допреди няколко години част от историята на държавата ни. В никой учебник по история няма тази истина по този начин пресъздадена, а чрез тяхната игра и емоционално въздействие върху публиката, ние мислим, че посланията са изключителни. Ще продължи ли тая линия? Ами тя продължи вече с авторския текст "Топъл на Лило Петров, Ботуша", който ние веднага го взехме, след като той получи една национална награда. По същия път преминахме. Отново Стоян Радев ГЕК се зае с реализацията. Днес получихме много хубава новина, че Лило Петров е получил номинация за ИКАР за текста на Ботуша, за драматургичен текст, което е голяма новина за нас, може би и за него. Кажете вие как се чувствате в този спектакъл и във вашата роля? Аз се чувствам тежко, емоционално, много тежко представление това за нас. Всеки път ни коства много голяма подготовка, кондиция, трудно представление, но съм доволен и горд, че всеки път виждам все повече млади хора в тази зала и все повече остават след представлението, искат да говорят с нас, защото те за тях това е някаква новина, нещо, което никога не се го чували, не са говорили за това. Аз не бях запознат с тези неща. Добре, че имахме такъв дълъг семинар и с Стоян, и с Лило, и с целия екип. Говорихме много неща. 24 февруари в The Center ще играем Ботушът. Могат да се запознаят с текста, с представлението, с прекрасните колеги. Това е, както каза госпожа Димова, много тъмно време, в което нямаш добър, нямаш полезен ход, когато попаднеш в лапите на новата власт. Искам да продължа темата на колегата Кондов за младото поколение. Ние сме изключително щастливи и доволни от срещата с младите хора, най-вече средношколци, все още ученици, които са изключително, как да кажа, изключително заразени от спектаклите, както от Ботуша, така и от Поразените. Изключително ги вълнува тази тема, искат да научат и още, и още, и още, защото наистина тя доскоро беше табу, тази тема. И се радвам, че днес сме тук и можем да почетем хората, които са дали живота си, духа си, са отдали времето си и всичко. Голяма част от моя живот е преминал по време на тоталитаризма. И да, светла памет на баща ми. Той въобще не беше, как да кажа, не подкрепяше властта. И да, имахме си много проблеми. Но начинът да научат за себе си, за родината си, за този тъмен период от българската история, чрез непосредственото въздействие на изкуството, и двата спектакъла са по 2 часа, т.е. лесно така времево приемани от всички възрасти. Двете представления се радват на голям зрителски интерес.